числата тайната е вечността. Шептят ми истини за древността. Нумеролог е моят приз. Казват ми Розали е скалбатис. Здравейте, последователи и случайни слушатели! С вас е нумеролог Розалия Скалбатис, както чухте от новото интро на канала. На прага на лятото ви предлагам месечна прогноза отново с нотка хумор, без напрежение и сложни думи. Надявам се, че това ще допълни доброто ви настроение, а моето е винаги такова, щом сте тук и ме подкрепете чрез бутона абонирай се, разбира се, напълно безплатно. Благодаря от сърце на всички абонирали се и на тези, които ще го направят точно сега. Тук е момента да ви споделя, че от следващият месец наименованието на каналът ще бъде променено, но не и съдържанието му, така че ще продължа да ви радвам с месечни и годишни нумероскопи за всяка зодия, както и интересни теми от живота и древността. За лична консултация контактите ще намерите в описанието под видеото, където между другото има таймер код отделно за всяка зодия, така че да може да превключите направо към вашата. Благодаря ви! А сега набързо резюмирам месец юни и преминаваме към колективният нумероскоп за всеки знак по-отделно. Имайте търпение. И така, скъпи слушатели, юни ще ви разклати като лед в коктейл, но не бойте се, ще ви е вкусно. Време е за действие с доза хумор, спонтанност и лично вдъхновение. Всички зодии ще почувстват раздвижване в професионален план. Любовните вълни ще заливат дори най-сухите сърца. А финансите? Те ще зависят основно от това дали слушате разума или импулса. Очаквайте динамичен месец, в който ще откривате скрити сили, ще се учите да жонглирате между работа, любов и великите летни изкушения. Големият съвет за месеца от мен е: бъдете по-добрата версия на себе си, усмихвайте се, хуморът е безплатен. Ами това е. А сега напред към зодиите. Започваме с огненият Овен. Зодия Овен. Скъпи овни, през първият летен месец ще можете да докажете, че сте способни на много, когато пред вас се издигне наистина значима цел. Мотото за вас през месец юни е: запалете мотора, но не изгаряйте съединителя. Професионално ще влезете в офиса с пламък в очите и пълна газ в сърцето. Овни, през юни вие не работите, вие атакувате целите. Възможностите ще валят като летен дъжд. Месеца ще ви даде шанс да блеснете с проект или да ударите печат върху важна сделка. Периодът е отличен за тези, които работят с документи или имат нужда да ги обработват, така че ако се налага да се занимавате с процедури, свързани с недвижими имоти, не пропускайте шанса. Само внимавайте, колкото повече успех, толкова повече завистници надничат зад ъгъла с бинокъл от комплекси. А в работата подобни колеги може да се опитат да ви сипят бензин в кафето, така че дръжте очите си отворени и бъдете на крачка пред тях. Финансово портфейлът ви ще е стабилен като шезлонг на платен плаж. Ако устоите обаче на изкушението да купувате всичко лятно и лъскаво. Инвестиции в имоти или документи ще се окажат печеливши. В любовта през първият летен месец ще бъдете под зоркото око на противоположния пол. Внимание! Чарът ви е на макс. Свободните ще се радват на повече срещи от обикновено. Въпросът е: кого ще поканите на дансинга на сърцето си? През юни привличате погледи като магнит с блясък. Ако сте обвързани, романтиката ви ще е като барбекю в градината. Аромата е примамлив и всички искат парченце. Внимавайте да не изгорите нещо ценно, ако погледът ви се залута в страни.
Семейните овни да си напомнят, че имат половинка. В противен случай може да очаквате период на продължителни конфликти. Здравословно, нервите ви са като жица на китара. Ако ги натегнете прекалено, ще изсвирят нещо фалшиво. Слушайте тялото си и ако започне да бучи като стар мотор, време е за почивка. Поддържайте добра хигиена на съня, махнете телефона от възглавницата си и вземете ароматна вана или просто чаша ментов чай. Ето и съвет от нумеролога. Драги Овен, не забравяй, че дори най-бързият спортен автомобил има нужда от периодична поддръжка, а ти си като Ферари с характер на пожарна. Ще се радвам на подкрепата ви, като натиснете бутона "Абонирай се" точно сега. Безплатно е, а за повече детайли контактите са долу в описанието под видеото. Благодаря ви, че бяхте тук. Очаквам ви отново. Зодия Телец. Скъпи телци, мотото през юни за вас е "Стъпвай бавно, но с стил", особено когато си с нови обувки. Професионално месецът идва с възможности, но и с изисквания. Резултатите ще са впечатляващи, защото вие, телци, ще се трудите усилено. Дали с лаптоп или инструмент в ръка, няма значение. Работата върви, но не настоявайте на всяка цена да стане всичко точно както вие казвате. Успеха идва в екип, ако понякога оставите и друг да държи юздите. Тези от вас, които се занимават с земеделска работа, ще се почувстват като богове на реколтата. Дори и да отглеждате само зеленчуци в градината си, добивът ще бъде толкова голям, че ще можете не само да си осигурите вкусни салати и компоти за зимата, но и да почерпите всичките си приятели с домашно приготвени гозби. Паричният поток през периода ще зависи пряко от способността ви да работите в екип и споделяте лаври с колеги. И все пак, нумеролога предрича, че финансовото състояние ще е стабилно, точно като любимият ви буркан с земнина. Но не прекалявайте с харченето. Градината на душата ви също иска внимание и не излиза толкова скъпо. В началото на летния сезон се препоръчва на телците да бъдат по-внимателни в думите и изказа си. Импулсивното отношение ще повлияе негативно на отношенията с близките ви. В любовта домашният уют ще бъде вашата романтична сцена. През периода ще трябва да обърнете внимание на нуждите на любимия човек. Не се фокусирайте само върху собствените си удоволствия. Семейните от вас може да получат леко сръчкване от половинката. Крайно време е да й позволите да се отпусне, като поемете повече домашни задачи. Изненадата, с вечера например, или романтична разходка, се брои за попадение в целта. Свободните телци трябва да бъдат внимателни с сладките обещания от непознати на плажа. Номероскопът подсказва, че курортна афера може да повлияе негативно на здравето ви. Напомняйте си, че не всяка усмивка на бара е билет към приказка. Някои са просто комедия с неочакван край. Здравният въпрос за вас е: хапвате ли късно вечер? Пак ли? Стомахът ви не е нощен клуб. Дайте му почивка. Разходките на въздух и леко движение ще ви се отразят отлично. Ето и съвет от нумеролога за вас. Гледайте по-малко в чинията на другите. Фигуративно и буквално. Понякога най-голямото изобилие не е в килера, а в душевното спокойствие. Но ако килерът е също толкова пълен, още по-добре. В заключение, драги ми телци, ще ви кажа, че вашият юни ми замириса на домати, любов и стабилност. Не го разваляйте със спорове. Ще се радвам на подкрепата ви, като натиснете бутона "Абонирай се" точно сега. Безплатно е. А за повече детайли, контактите са долу в описанието под видеото. Благодаря ви, че бяхте тук. Очаквам ви отново. Зодия Близнаци. Честити рождени дни на всички родени през този период и тази слънчева зодия. Скъпи Близнаци, за вас мотото през месец юни е: защо да избереш едно, когато можеш да пробваш всичко?
и да се чудиш после. През първият летен месец в професионален план идеите валят, енергията лети, а вие сте в центъра на вихъра. Време е да блеснете, особено ако имате творческо хоби. Може спокойно да го превърнете в доходен проект. Фокус, концентрация и малко търпение ще ви носят повече дивиденти от 10 започнати, но недовършени идеи. Финансово като цяло сте стабилни, но внимавайте с малките изкушения и опитайте поне да не пазарувате онлайн в 2 часа през нощта с чаша вино в ръка. Личният живот на близнаци ще прилича на празник, а любовта ще е като музикален фестивал. Цветен, шумен, леко хаотичен, но незабравим. Обвързаните ще имат усещането, че живеят в романтична комедия. Подкрепа, топлота и споделен сладолед. Какво повече? Свободните близнаци обаче ще сменят симпатиите си по-често. Избор ще имате, но не чакайте перфектният човек с биография от приказка. Изберете някой, с когото дори тишината звучи добре. Здравословно месец юни ви дава шанс за рестарт. Дайте си почивка на нервите и казвайте по-често не. Не на лошите навици, не на съмнителните хора и не на второто парче торта. Добре де, може второ, но не трето. Заменете и кафето с лимонада, а мрънкането с медитация. Ето и съвет от нумеролога за вас. Драги близнаци, спрете да анализирате всичко. Понякога животът просто се случва. Изберете едно нещо, направете го перфектно и после се върнете към всичките си останали гениални идеи. Юни ще ви разсмее, разлюлее и вдъхнови. Насладете му се със сърце и усмивка. Ще се радвам на подкрепата ви, като натиснете бутона "Абонирай се" точно сега. Безплатно е, а за повече детайли контактите са долу в описанието под видеото. Благодаря ви, че бяхте тук. Очаквам ви отново. Зодия Рак. Скъпи рачета, мотото за вас през месец юни е: домът ми е крепост, а хладилникът свещено място. Професионално месец юни ще ви предложи цяла кошница с интересни проекти. Все пак не очаквайте всичко да се случи по вода. Ще има и малко напрежение. Завистливи конкуренти може да се опитат да ви изместят. Заложете на стратегична мисъл плюс малко креативност. Финансово в началото на месеца може да се чувствате като герой от драма с бюджетни ограничения, но не посягайте към кредитните карти или заеми от приятели. Духовните ви преживявания ще бъдат толкова богати, че парите ще ви се сторят второстепенни. А към края на месеца – хоп, награда за търпението. В любовта домашният комфорт ще бъде най-големият ви афродизиак. Домът ви ще се превърне в онова тихо убежище, където може да почерпите не само сили, но и да чуете няколко ценни съвета. Прекарвайте повече време със семейството си, ще получите не само любов, но и топла храна. Разбрахме, че домът е вашето светилище, но в любовта се задават приключения. Само не вярвайте на всяка романтична реч. Някои хора умеят да играят театър по-добре от Шекспир. Свободните раци ще бъдат като магнит за романтични приключения. Не давайте обаче сърцето си за пробен период, предупреждава нумероскопа. Здравословно нямате нужда от фитнес. Една разходка край водата и малко тишина ще ви заредят повече от 3 кафета. И да не забравя, избягвайте да ядете емоциите си, особено късно вечер. Ето и съвета за месец юни от мен. Драги рачета, не взимайте важни решения в дни с кофти настроение. Погрижете се първо за душата, после за бюджета. Така ще оцелеете и сред бури, и сред намаления. Юни ще ви покаже, че балансът между разум и емоции е вашето тайно оръжие. Ще се радвам на подкрепата ви, като натиснете бутона "Абонирай се" точно сега. Безплатно е. А за повече детайли, контактите са отдолу в описанието под видеото. Благодаря ви, че бяхте тук. Очаквам ви отново. Зодия Лъв.
Драги цар Лъв, мотото за теб през месец юни е: аз не просто влизам в стаята, аз я осветявам. В началото на летния период ще ви бъде оказана всякаква възможна подкрепа. Около вас ще се събират само верни приятели и добронамерени колеги. Дори ще се изненадате колко лесно и просто е да решите всякакви работни проблеми. Не забравяйте да покажете благодарност и да организирате няколко забавни партита за приятелите си. Освен това, финансовото положение е такова, че лесно може да си позволите подобни разходи. Паричните потоци ще текат спокойно, точно като лимонада по време на жега. Може да си позволите няколко щедри жеста към близките или дори към самите себе си. Малко кралско удоволствие никога не е излишно. Нали така? Професионално през юни ще сте като магнит за аплодисменти и то с основание. Шефът ви обича, колегите ви аплодират, а останалите ви завиждат. Но успехът този месец изисква инициатива, не само чар. Така че не се колебайте да подадете свежа идея или да поискате повишение. В любовта ще бъдете като слънчев удар. Трудно е да ви устоят. За свободните представители на знака настъпва период за сериозни крачки. Ако досега сте се въртели в орбита около някого, време е за кацане и предложение. Вече е идеалният момент за сърцето да царува. Ако сте във връзка, помнете, че търпението е злато, особено ако партньорът ви е от огнената зодия. Семейните от вас ще трябва да отложат част от почивните си планове, за да се погрижат за близките и най-вече ако става въпрос за възрастни роднини. Здравословно не се отпускайте твърде. Ледените напитки, бързата храна и липсата на сън могат да ви вкарат в кратка, но досадна почивка под завивките. Погрижете се за имунитета, витамините не са само за реклама. За всеки е ясно. Цар си лъве, но дори и царят има нужда понякога да поддребне с маска от лайка и хавлиена лента на челото. Ето и съвет от нумеролога за вас. Вие сте артисти, родени сте за сцена, но понякога най-голямото шоу се играе у дома. Сложете короната и се грижете за любимите си хора. Ще се радвам на подкрепата ви, като натиснете бутона "Абонирай се" точно сега. Безплатно е. А за повече детайли, контактите са долу в описанието под видеото. Благодаря ви, че бяхте тук. Очаквам ви отново. Зодия Дева. Скъпи деви, мотото за вас през юни месец е: редът е моето хоби, списъкът моята страст. Юни ще е като Excel таблица за вас, пълен с редове, колони и задачи, които трябва да се отметнат. Професионално ще имате усещане, че сте попаднали в сериал, озаглавен "Мисия, организирай всичко". Колегите ще разчитат на вашата логика, като на навигация по време на пътуване без карта. Работата ще върви гладко, стига да не изпадате в режим прекалена прецизност. Не се опитвайте да свършите всичко наведнъж и поемете глътка въздух. Има неща, които не зависят от броя на поредните папки. Нумерологът ви съветва за този период на годината обаче да не отлагате важни разговори. Това е идеален момент да се изяснят стари недоразумения и да се сложи край на напрежението в работната среда. Логичното ви мислене и трезвият подход ще се окажат безценни. Финансовата ви стабилност ще зависи от това доколко успявате да разграничите нужди от желания. Юни е подходящ за инвестиции в професионално развитие и все пак малките разходи няма да съсипят портфела ви, но определено ще ви помогнат да се разсеете от тъжни мисли и съмнения. Възможни са и непредвидени разходи, свързани с ремонти или грижа за дома. Не се притеснявайте, всяка вложена стотинка ще се върне с времето под формата на комфорт и спокойствие. В любовта за свободните от знака ги чакат изненади.
Има шанс за романтика, някой може да ви пише, но не имейл, а любовно послание. Не проверявайте обаче веднага звездната съвместимост и CV-то на ухажора. Дайте шанс на емоциите. Обвързаните деви през първият месец на лятото ще блестят с загриженост и малки внимателни жестове ще са по-чувствителни от обикновенно. Опитайте се да не превръщате връзката си в отчет на приходи и разходи. Партньорът ви има нужда и от импровизация, подсказва нумероскопа. Семейните от вас ще трябва да проявят търпение към капризите на половинката с повече време за интимност, а не само за графици и задачи. Бъдете възможно най-чувствителни и с децата си. Наказанията без обяснение и раздразнените викове само ще разрушат връзката ви. Здравословно през юни е време да рестартирате системата. Пролетната умора може да се влачи още, ако не й посочите вратата. Сменете графика с доза природа, ароматерапия, йога или поне сутрешно разтягане. Този месец е подходящ и за профилактични прегледи, особено при стоматолог или офталмолог. Ето и съвет за вас от нумеролога. Перфекционизмът е полезен, да, докато не започне обаче да сортира близките ви по степен на емоционална дисциплина. Скъпи деви, ще се радвам на подкрепата ви, като натиснете бутона "Абонирай се" точно сега. Безплатно е, а за повече детайли контактите са долу в описанието под видеото. Благодаря ви, че бяхте тук. Очаквам ви отново. Зодия Везни. Скъпи Везни, мотото за вас през юни месец е баланс, блясък и малко любов по график. Юни е месец, в който балансирате не само живота си, но и нечие сърце. Професионално периода ще ви изправи пред дилема. Дали да отидете на морето или да преговаряте за повишение. Възможно е да ви предложат ръководна позиция или ви направят отговорници за тимбилдинга. Нумероскопът подсказва, че чарът ви ще е толкова силен, че ще можете да убедите шефа в каквото си поискате. Дори и че петък е новият понеделник. Използвайте месеца за срещи, сътрудничества и дипломатично избягване на конфликти. Финансово балансът в портфела ще зависи от вашата способност да устоите на изкушенията между луксозен уикенд и инвестиция в бъдещето. Дилема достойна за Везна. Бъдете малко по-спокойни и по-усърдни, за да постигнете значителни финансови резултати този месец. Първите 30 дни от лятото могат да бъдат периода, който ви храни за през цялата година. Тази прогноза се отнася особено за везните, занимаващи се с търговия с акции. Имате много шансове за сключване на изключително успешна сделка и преговори. За свободните в любовта везни ще има вълни, романтични, разбира се. Ще бъдете магнит за ухажори, просто само внимавайте да не сравнявате потенциалните партньори по таблица в Excel. Някой ще се опита да ви балансира и евентуално разтопти сърцето ви. Семейните пък ще открият, че любовта е като добре подредена маса, изисква внимание към детайла и малко романтична декорация. Организирайте вечеря на свещи, дори и да е на балкона, и кажете онези думи, които пазите за подходящ момент. Не забравяйте, че хармонията ви е суперсила. Използвайте я и в любовта, не само в работата. Здравословно избягвайте прегряване, било то от жега или от прекалено обмисляне на дреболии. Не натоварвайте и упорно двигателния апарат с заседяване на едно място. Водата и въздухът ще са ваши приятели. Упражнения за гръбначния стълб, разходки, плуване, дълбоко дишане и малко спокойна музика няма да навреди. Ето и съвет за вас от нумеролога. Балансът не значи да угодиш на всички, а да си в мир с себе си. Дори когато отказваш трето кафе със сладкиш. Излезте от зоната на дипломатичност и кажете какво искате. Вселената обича ясно изразените желания. Ще се радвам на подкрепата ви, като натиснете бутона "Абонирай се" точно сега. Безплатно е, а за повече детайли
Контактите са долу в описанието под видеото. Благодаря ви, че бяхте тук. Очаквам ви отново. Зодия Скорпион. Драги скорпиони, месецът ще ви донесе енергията на буря в чаша вода, като големи страсти в малки обстоятелства. Професионално първият летен месец ще е като сцена от шпионски филм. Знаете кой какво е казал, кога и защо. И сте готови с план Б, В и дори С. Работните интриги ви забавляват, но номероскопът съветва. Използвайте своята проницателност градивно. Някой началник може да ви забележи и да ви възложи проект, за който сте мечтали. Време е да блеснете със стил и стратегия. През месец юни ще имате достатъчно време и енергия за това. Финансово парите ще идват и ще си тръгват наподобяващи на танца танго. Понякога страстно, понякога объркващо. Придържайте се към проверени решения и стойте далеч от златни статуетки със съмнителна стойност. В любовта драмата ви обича. Очаквайте и вълнуващи мигове. Има вероятност да се влюбите точно в онзи, който най-много ви дразни. Ето съвет от нумеролога за вас. Скорпиони, готови сте за романси, но не забравяйте. Не всеки сладолед е истински сладък след третата лъжица. Не се връщайте към стари любовни сценарии. Новият сезон започва с нов сюжет. Обвързаните от вас ще разкрият други страни на партньора си, някои от които може да са направо пленителни. Връзката ви ще изисква повече чувствителност от ваша страна. Трябва да поглезите избранника си с приятни изненади и сърдечни разговори. Егоистичната скорпионска природа ви кара винаги да дърпате одеялото към себе си, но през месец юни подобни тактики могат да доведат до болезнена раздяла. Най-доброто решение може да бъде съвместна почивка. Здравословно емоциите ще са силни. Месецът е подходящ за водни спортове, танци и дори нощно плуване. Поддържайте имунитета си и психическия, и физическия. Ето и съвет от нумеролога за вас. Не всичко трябва да се разгадае. Понякога тайната е чарът, но ако някой крие последното парче торта, действайте. Ще се радвам на подкрепата ви, като натиснете бутона "Абонирай се" точно сега. Безплатно е. А за повече детайли, контактите са тук долу в описанието под видеото. Благодаря ви, че бяхме заедно. Очаквам ви отново. Зодия Стрелец. Скъпи стрелци, мотото за вас през юни ще е стрели в небето, куфари под леглото и план за бягство от скуката. Гответе се за месец пълен с възможности, които ще ви изкушават като all-inclusive меню. Ще трябва да избирате между нови проекти, пътувания и още пътувания. Но може би е време поне леко да ограничите желанието си за екстравагантност и забавления. Кариерата и бизнеса ви ще изискват инвестиции в личностно развитие, защото юни ви посреща с енергия, която казва: искам нещо ново и то веднага. Препоръчително е да обърнете внимание на изучаването на специални компютърни програми и чужди езици, разбира се. В работата може да ви поверят нов отговорен проект. Покажете, че не само можете да стреляте по цели, но и да ги улучвате. Работното място ще ви се стори като стартова площадка за междугалактичен полет. Но преди да избягате с парапланер към непознати хоризонти, помислете: има ли още какво да завършите? Ако се средоточите, може да ви хрумне идея, която ще впечатли дори най-строгия шеф. Финансово портфейлът ви ще има синдром на приключенията. Влиза нещо, но веднага се харчи за билети, преживявания и странни сувенири. Финансовият съвет от нумеролога е: направете си бюджет, който включва и авантюристичен фонд, за да не останете на сухо. Любовта ще ви намери дори и в самолет. Очаква ви истински летен романтичен сериал. Обвързаните стрелци ще преоткрият любимия човек през неочаквани изненади. Пикник на покрива
или танц в хола, например. А ако имате подрастващи деца, ще се нуждаят от вашия съвет при избора на бъдещия си житейски път. Самотните от вас ще имат късмет в интересни срещи с хора на най-странните места. Може би дори докато спорят в магазина за къмпинг екипировка. Здравословно, слънце, движение, смях – това ви трябва. През месец юни не прекалявайте с спонтанността. Номероскопът предупреждава. Бъдете внимателни, когато боравите с домакински уреди и електрически инструменти. Рисковете от нараняване са по-високи през периода. Ето и съвет от нумеролога. Ако душата ти иска да тича, пусни я, но вземи и обувки за връщане наобратно. Юни ще бъде като скрита карта със съкровища. Следвайте стрелката на интуицията си. Ще се радвам на подкрепата ви, като натиснете бутона "Абонирай се" точно сега. Безплатно е. А за повече детайли контактите са долу в описанието под видеото. Благодаря ви, че бяхте тук. Очаквам ви отново. Зодия Козирог. Скъпи представители на тази зодия, мотото за вас през юни месец е: катерите се бавно, но с костюм и списък от задачи под ръка. Козирози. Ако има някой, който започва юни месец с строго изготвен план, това сте вие. Ще сте като шефа в сянка. Всичко ще минава през вас, дори и кафето в офиса. Ще бъдете затрупани с множество изкушаващи оферти. Работата ви зове, а предложенията за допълнителни проекти се трупат на бюрото ви. Вземете обаче само тези, които ви носят радост, съветва нумеролога. Финансовото ви състояние ще бъде като швейцарски сейф, стабилно и под контрол. Възможни са дори внезапни постъпления под формата на бонус, върнат заем или намиране на забравена банкнота в стара чанта, което си е мини чудо. Не забравяйте, че дори най-пестеливите от вас заслужават едно неразумно удоволствие, макар че не сте свикнали да се ограничавате в това. Може да вложите пари в обучение или техника, която ще улесни работата ви занапред. В любовта през юни свободните от вас ще очароват с интелекта си. Някой ще ви забележи, докато оправяте Excel таблицата или четете книга. А обвързаните козирози ще бъдат романтични, но по график. Като, например, сряда 19 часа комплимент, четвъртък 21 часа неочакван жест. Но въпреки това партньорът ви ще оцени старанието. Здравословно енергия имате, но внимавайте с ставите, гърба и прекомерното седене. Не пренебрегвайте безопасността по време на шофиране. Винаги използвайте предпазен колан и следете техническото състояние на автомобила си. Ето и съвет от нумеролога. Юни ще ви покаже, че упоритостта носи плодове и понякога любов. Не всяка стълба води към върха, някои са просто добри за гледката. Ще се радвам на подкрепата ви, като натиснете бутона "Абонирай се" точно сега. Безплатно е, а за повече детайли контактите са долу в описанието под видеото. Благодаря ви, че бяхте тук. Очаквам ви отново. Зодия Водолей. Драги водолеи, през първият летен месец най-накрая ще ви се даде възможност да си починете. Чувствайте се свободни да планирате почивката си и да прекарате поне няколко седмици в мир и спокойствие. Крайно време е за релакс и подредба на мислите, тъй като професионалният ви ентусиазъм започва да избледнява. Най-добре е да прекарвате почивните дни с семейството си или с няколко близки приятели. Самотата категорично не е добре дошла. Може да ви доведе до депресивни мисли. За свободните водолеи юни е месец на флирт и странни, но симпатични запознанства. Очаквайте да срещнете човек, който говори за вселени, емоции и чай от лайка в едно изречение. За обвързаните от вас, партньорът ви може да се чуди
в кой свят живеете, но точно това ви прави толкова обаятелни. Професионално юни месец ще ви донесе вдъхновение като от филм. Шарено, нестандартно и с неочаквани обрати. Ще ви хрумват идеи с скоростта на Wi-Fi. Някои ще са брилянтни, други леко странни, но всяка една заслужава внимание. Колеги и шефове ще са или омагьосани, или леко объркани. Нумерологът съветва да останете верни на себе си. На работното място или в бизнеса месецът може да ви изненада с възможност за сътрудничество с нестандартни хора или чуждестранен партньор. Финансово периодът ще е нестабилен, но и интересен. Ще са необходими няколко инвестиции за решаване на ежедневни проблеми. Напълно възможно е да се наложи да направите непланирани ремонти по автомобила или да смените водопроводната инсталация, както и да дойдат пари оттам, откъдето най-малко очаквате. Здравословно енергията ви ще е като светкавица, но внимавайте да не прегреете. Правете си редовни паузи, излизайте навън, носете шише с вода и изключвайте поне веднъж на ден телефона си. Дори и само за 3 минути. Нумеролога съветва за умерена консумация на спиртни напитки, тъй като рискът от резки промени в кръвното налягане се увеличава за вас през този месец. Ще се радвам на подкрепата ви, като натиснете бутона "Абонирай се" точно сега. Безплатно е. За повече детайли контактите са долу в описанието под видеото. Благодаря ви, че бяхте тук. Очаквам ви отново. Зодия Риби. Драги ми рибки, месецът ще е като красив сън, но с сметки за плащане. Ще плувате в емоции, вдъхновение и работа, която трябва да довършите, така или иначе. Ще бъдете креативни, романтични и леко разсеяни. Колегите ви ще се чудят как постигате всичко без план. Ако работата ви е свързана с изкуство, психология или грижа за другите, очаквайте пробив. Финансово ситуацията е малко като прилив и отлив, но не се тревожете. Вселената си има начин да ви подкрепи. Любовните отношения през юни ще са като роман с нежни емоции, драми и усмивки през сълзи. Очакват се сантиментални съобщения и срещи, стартиращи с песен и завършващи с разходка под звездите. Ако сте във връзка, ще бъдете по-чувствителни от обикновено, а партньорът ви ще трябва да мине кратък курс по разшифроване на емоции. За семейните с брак от дълго време ще трябва да помислят за увеличаване на семейството си. Месец юни може да донесе изненада с непланирано посещение и отдалечни роднини. Нумеролога ви препоръчва да преосмислите обаче социалния си кръг. Напълно възможно е скандалите да повлияят на състоянието на нервите ви. Може би някой се е промъкнал в него, храняйки се с вашата енергия и изпълвайки ви с негативизъм. Най-доброто решение би бил релаксиращ масаж, ароматерапия и навикът да не приемате нищо при сърце. Ако отдавна сте искали да отидете на почивка, сега е моментът. Настройте тялото и ума си на вълна грижа с нежност. Съвета за вас е да изберете тих пансион, по възможност в близост до водоем. Ето и съвет от нумеролога за вас през месеца. Този период ще ви накара да мечтаете и да действате, за да сбъднете тези мечти. Светът наистина е по-хубав, когато гледате през розови очила и чаша капучино в ръка. Но слезте поне за малко на земята, за да проверите електронната си поща. Драги последователи и случайни слушатели, това беше нумероскопа за месец юни от мен, нумеролог Розалия Скалбатис. Ще се радвам на подкрепата ви, като натиснете бутона "Абонирай се" точно сега. Безплатно е, а за повече детайли контактите са тук долу в описанието под видеото. Очаквам ви отново и през следващият месец. До скоро!